всички учители рожден ден Найкен тук. Тук е момента и аз да благодаря на тези страхотни хора, за които така или иначе ние работим по някакъв начин и те също помагат на нас. Знаейки, че съм запричастен към Айкен Ту, аз не съм запричастен само към себе си, но и към много други хора. Така че аплодисменти за Айкен Ту! Easy when you're older.
Мен си толкова ти повече.